След първото видео много хора ме питат, добре, ясно, калориен дефицит. Ама как точно го направи? Ще ви го обясня съвсем просто. Калориен дефицит означава едно нещо. Ядеш малко по-малко, отколкото тялото ти харчи за деня. Не гладуваш, просто малко по-малко. Първото, което направих, беше да спра да пия калории. Сокове, кола, подсладени напитки, алкохол. Това са напитки, които ги пиеш, а после пак си гладен. Затова минах основно на вода, кафе без захар и чай. Но обикновен, не детокс. Второто, не смених храната с нищо специално. Ядях нормална храна, просто намалих порциите. Не пълна чиния, а малко по-малко от това, което съм свикнал. И трето, започнах да се вслушам кога съм сит. Не ядеш докато се натъпчеш, ядеш докато вече не си гладен. И след това спираш. Дори да има още в чинията. Това е целият план. Няма тайни, няма продукти. Ако всеки ден ядеш малко по-малко и се движиш малко повече, резултатите идват.